Пролетта завръща в мене цветно, мечти замръзнали в дълбока зима, а сърцето ми е свежо и приветно, защото знае, пролет идва. И чувам птички да запяват, чуроликът с глас вълшебен, мислите ми те подреждат, по-детски искам да съм пак безгрижен. Пролетта завърна се сега, отида си далеко тази зима, дано в нашите сърца повече любов да има. Жената не е само цвете. Жената не е само цвете, а букет от пъстрата дъга. Пази любовта в сърцето си, дарявайки ни с много топлота. Тя е майка и любима, милата, обична сестра. Жена, звезда неотразима, с чар и много красота. Жената, тя е вечно цвете, по-пъстро от тъгата след дъжда. Не я ли любиш, ще повехне и ще плаче цялата земя. В миг. Искам само един миг да имаме, който да е само наш. Само наш. На душата ми немирна, напориста, само Господ да е нежен страж. Искам цветенце едничко, с усмивка от сърце да ти даря, но да са събрани в него, мила, всички облаци, звезди, цветя. Искам за минутка само, да ме гледат твоите добри очи и в тях да видя обичта голяма, която твоето сърце за мен таи. Искам този миг да бъде, мила, най-нежния, най-желания от всичко на света. Повече от ангел си красива, защото ти си само любовта. За ръка. Искам да те хвана за ръка, да те гледам дълго в очите, да попитам с поглед, без слова, ще срещнем ли отново пак мечтите. Искам още само да те питам, ще дойдеш ли далеко с мен? Накъде? Не знам, отлитам, да бъда само твоя мен. Искам да те хвана за ръка и последно да те питам само, ще минеш ли през огън и вода или е още твърде рано? Зимно цвете. Зимно цвете си ми ти, напъпило за мен под снеговете, нежно, крехко, но цъфти, напук на ледове и ветровете. Студено ли е да си само тук, сред тази бяла перелина, а ти усмихна се. Какво? Тебе чаках, мили, цялата година. Не ме откъсвай, аз съм буен цвят, родена тук, под снеговете. Нося ти и радост, благодат. Не ме оставяй, моля те, бъди до мене. 17 януари, 19 часа, Студио 5, джаз и поезия, Теодоси Спасов, Веселин Койчев, Венцислав Йорданов, Радостина Йорданов, Красимир Адамов, Тихи нощи.